Мили хора, здравейте! Днеска случая още едно чудо с енергията на Вихрьом и затова излизам да ви разкажа тази история, защото утре ще ми се изгуби ентусиазма и възбудата и не мога да опиша как се чувствам, защото нямам думи за това, но сега за сетен път пред екрана искам да потвърдя и да благодаря на Бога, да благодаря на Вихрьом за това, което се случва с енергията, божествената енергия на Вихрьом и това, което се случва с хората, които аз срещам на екрана и с хората, които работя и посвещавам. Благодаря ти, Господи, за това, което направи за всички нас, българите, да имаме енергийна методика Вихрьом. Благодаря ти за любовта и грижите, които ежедневно започнах да чувствам в моя живот. Днеска, хора, на този невероятен празник, Свети Сава, сутринта ставам и решавам да се свърша някои задачи. Ще имам гости към 10:30-11. Поправих си нещата и днес реших, че ще започна с подготовката за подаръците, тъй като няколко жени ми се обадиха и вече знам какво ще работя с тях. Но виждайки, че днеска е Свети Сава, реших да видя кои хора празнуват. И знаете ли, една от моите клиентки, с която работя срещу заплащане от дълго време и с нейния син, реших да й напиша съобщение. В момента, в който аз хващам телефона, за да я поздравя, си получавам сигнала и някой ми казва: Антония, благодаря ти, Господи, за това. Тя се нуждае от молитва. Вярвате ли ми, хора, веднага отидах, намерих едно малко свещниче. Това е свещта, която запалих. Направих снимка и се досетих, че може би тя празнува днес, тъй като й писах: мога ли да те чуя? Но тя не ми писа и аз казвам: вау, тя сигурно празнува, затова няма да отлагам. Веднага пред самата свещичка аз започнах да й пускам гласово съобщение, подарък за нея, молитва. Тъй като хората, с които аз работя, малко или много знам от какво те се нуждаят. Знам техните неща, които ги терзае в живота. Аз реших да направя молитва и пускам молитвата. И тя веднага ми отговаря, като пише, нали, казва ми: Тони, в момента празнувам с приятелки. Като се върна в къщи на спокойствие, ще чуя твоето съобщение, което е близо 3 минути. И аз реших, че пратила ми е снимка от ресторанта, в който празнуват, нали, масата, но не виждам хора и така нататък. И след това ми праща видео, за да ми благодари за това, което направих за нея като подарък. Казва, това е най-невероятният подарък, който съм получавала от някой. Но, мили хора, преди да продължа, искам хубаво да чуете как ще продължа, да споделите този пост и ви моля да коментирате. След около няма и час, само секунда за да се проверя, да, 1 часа, след около няма и час, в 3 часа тя ми праща съобщение, което аз искам да ви го прочета. Ето го съобщението, сега ще ви го прочета. Тони, искам да ти споделя какво се случи днес на обяда с моите приятелки. Когато видях съобщението ти, без да го чуя, само ти отговорих и им казах за теб. Едната ми приятелка ми казва: усетих ли нещо? Слави, ти си почервеняла, аз червена ли съм? Нещо като че ли премина през мен.
И да, Тони, тя беше почервеняла, която въобще не се интересува от духовни практики, занимава се с еди какво си от лятото, защити докторска степен, е усетила енергията. От тебе, чрез мене, тя е усетила енергията, жената, която седи до моята клиентка. Наистина, Тони, както често казваш, невероятно. Хора, това за мен, искам да ви кажа, че е едно балсам за душата. Да работиш с хора, да ги докосваш, да работиш с техните не само проблеми, но и с тяхната душа, да докосваш по някакъв магнетичен, невероятен, по таен начин душите на хората. И не само това, мили хора, Бог да работи с тях, след като те ме срещнат на екрана. Защото не искам да ви казвам тази жена, колко е спокойна, колко е удовлетворена, какви неща й се случват в живота, лекотата, с която тя продължава да живее, благодарение на това, че е срещнала мен, Вихрьом, и Бог работи през нея. Жена, която ми пише: имах нужда, не знам как да ти се отблагодаря, но се радвам, че Бог ни срещна. Това ми е достатъчно, мили хора, за да мога аз да продължа да работя усърдно не само със себе си, но да ставам по-силна и по-силна във връзката си с Бога, с силния Свети Дух, с силната интуиция. Защото това е, мили хора, високата вибрация. Няма как в ниската вибрация вие да чувате Бога, да имате интуиция и как Бог да ви води. Така че чакам ви да коментирате, чакам ви да пишете. Ако искате, споделете ваша история с Вихрьом, но искам тук на моята страничка такива неща да се чуват и да докосваме по някакъв начин хората, които все още не могат да усетят нуждата от това да израснат духовно, вибрационно, потайно, през любовта на Бога. Това е любовта на Бога, мили хора, Вихрьом, наша енергийна методика на нас, българите. И знаете ли, когато я срещнах, не съм си замислила какво ми очаква или какво ми предстои. Говоря за преди 7 години. Когато разбрах какво мога да направя с тази енергийна методика, казах: искам я. Не знам какво е, обаче го искам това нещо. Ето, след 7 години аз да помагам на хората. Искам на този невероятен празник да честитя на всички именици, на всички рожденици, защото вярвам, че има и рожденици, и да ви помоля: отворете страницата, отворете желанието си да бъдете докоснати от Бога. Бог ни обича, но ние трябва да го искаме. И не само да го искаме, но и ежедневно да работим с Него, да го търсим, да говорим, да се споделяме, да се молим, така да израстваме през Бога. Искам сега за хората, които ми гледате, да коментирате. Виждам, че някой ми гледа, благодаря за това, но коментирайте ми, мили хора, как така, само чрез една молитва, която не е прочетена, енергията на Вихрьом да докосне жената до моята клиентка и тя да я почувства. Разбирате ли? Тя да я почувства. Това е вълшебството на Бога. Това е потайната работа на Бога, която много малко хора могат да си я въобразят. Но искам да ви кажа, че Бог е този, който е тук до нас, около нас, в цялата Вселена. Всяко едно нещо, всяко едно движение е Бог. Така че, мили хора, радвайте се на живота, но търсете Бога, който иска да мине леко през това, което ни очаква от сега нататък.
да се изсипва върху нас ежедневно божествена енергия, за да можем ние да се променяме, търсете го. Не знам по какъв начин, ако имате въпроси, питайте ме, аз ще ви кажа аз как съм го направила, но всеки си има своето и търсете своето. Аз съм един пример за вас. Жена, която след един месец ще направи 67 години. Жена, която не знаеше какво са чакри, енергийни тела и абсолютно нищо за енергиите, но жена, която познаваше Бога. Това е тайното. Така че, Лили, благодаря ти много, мила. Да, наистина, нека благодарим за Вихрьом и за тази любов на Бога към нас, българите. На здраве за всички, които днес празнуват. Българи, бъдете благословени. Нашата мисия като държава е да разпространяваме духовното. Така че аз съм тръгнала напред, не знам какво ще ми се случи, но едно знам, че когато той ми води, няма да имам пречки в живота. Тук говоря за лични отношения, за отношения с близки и познати, за нов партньор в живота. Не говоря за бизнес, говоря за прокламиране на Вихрьом и познаване на Вихрьом и Бог издълбоко. Благословенна вечер, благодаря, че ми гледате. За тези, които ще ми гледате по-късно и не познавате енергията на Вихрьом, запишете се за моята безплатна консултация. Очаквам ви с нетърпение. Обичам ви, мили хора. Коментирайте, споделете този лайв и весели празници. Дързайте, защото ни очакват невероятни моменти от сега нататък. Очакват ни вълшебства в живота, но ги търсете. И кое е най-важното? Връзката с Бога. Благословенна вечер и още един път ви моля, молете се за България. България е важна за нас. Промените настъпват и когато започне Божествената матрица да работи върху нас, няма връщане назад. Очакват ни невероятни моменти. Алилуя! Амин!